Днес е много важен ден. Данас е и за България и за Сърбия. Данас е много важен ден и за България и за Сърбия. С президента Вучич предприехме решителни действия за пълно историческо помирение. Са председником Вучичем сме предузели. Както кажеш. Предприехме смели стъпки не само за пълно историческо помирение, а за развитие на отношение на приятелство, каквито се полага да имат между нашите два братски народа. Преди малко с президента Вучич положихме венци на красивия и славен Нешков връх, на костите на нашите войници, загинали в една братоубийствена война на 12 ноември 1885 година. За пореден път обаче виждаме, че нашите народи се оказаха много по-мъдри от нашите политици, които неведнъж са ни поставили в враждуващи лагери, които неведнъж са ни вкарвали в войни един срещу друг. И нека това да бъде примера за нас, защото нашите предци, вдъхновени от подвига на нашите воини, събраха техните кости на едно място и направиха този общ паметник. И като погледнете табелите на паметника, написани на българската, на славянската азбука, те изглеждат почти по един и същи начин. Ето този пример трябва да помним. Трябва да пазим тези завети. А днес не просто правим копка на един паметник на светите братя Кирил и Методий, създали българската и славянската азбука. Днес поставяме основи на едно наистина приятелство. Аз вярвам, че с подкрепата на президента Вучич, с подкрепата на Държавното ръководство на Република Сърбия, вие, нашите сънародници, от Цариброд, Босилеград, Пирот, Сурдулица, ще бъдете пълноценни граждани на Република Сърбия, но ще се чувствате истински българи, защото ние се нуждаем от вас. Вие сте живата връзка между нашите народи. Вие показвате наглед нашите общи, културни, духовни традиции. Вие сте залога за нашето приятелство в бъдещето. Искам специално да благодаря на всички за тази прекрасна инициатива. Да се издигне тук този паметник, точно в училището, като символ на просветата, на науката, на общото между нашите два народа. Нека гледаме напред, уверени в бъдещето, уверени в нашето приятелство, уверени в нашето ползотворно сътрудничество. Благодаря на президента Вучич за неговия личен ангажимент. Този район да просперира и да бъде наистина образец за нашите прекрасни отношения между нашите два народа. Желая ви успех!